Коста хора, днес ще снимаме клип пак на Potionки по-точно. И така, ще ви кажа какво ще направим днеска. Приготвил съм ви от тези Potionки. Да ви помогна и така. Сега ще първата е за сила. И така се получава за сила. Отваряме силата. Така. После ще правя още Potionки. И всички ще ги има в клипа. Така. Ето както виждате, стана отваря за сила. Така. Сега е другата Potionка за за личността. Ще ви трябва брадавица от Ада и блестяща диня. Ако не знаете как се прави блестяща диня, вземате нормална диня от този и само да намерим и златен каши. Вземате го, слагате годината в огънче и става блестяща диня. Сега ще направим отвора за личността, която е много полезна. Ще видите. Както виждате, това е лечението. Така. Сега ще направим за лечението. Само да вземем. Сега ще отваряте за скорост. За нея ще ви трябва брадавица от Ада и захар. Така. Слагайте захар и Potionката е втора. Както виждате, отваря на скоростта. Следващото отваря на основание. После скоростта. Огнева устойчивост. Възстановяване. Това сега на основание. Так, слагате брадавица. И всички Potionки, които слагате брадавица от Ада, ще ви трябва много. Ето, вижте как се нареди. Просто така, просто и бърата накрая ще и така да се прави с него. Сега вземате малко. Стане нощно зелено. Следващата Potionка ще е за слабостта. Вижте сега. Готово. Ето нощното зелено. Сега такова, слагаме първоначално около напая и ще стане за следващата. Опа! Както казахме, всички Potionки, които се слага брадавица от Ада. Чакай да се изправим, да ставим нещата, т.е. Potionките.
контролер. Така. Сега ще стане, както не годно отваря, ще стане за слабостта. И както казах, ще ви кажа и за бърта какво става. След още две полшинки. Следващия полшинката за огнена устойчивост, която е много полезна. Ето както виждате за слабостта. Така, огнена устойчивост, например, зомби възскача и ако работи, например, в лава, лавата нищо не може да го направи. В смисъл, като изпиете тази полшинка, не ви хаби от лавата, като лега. Така, и затова е много хубава тази полшинка. После полшинка е възстановена. И тя е много полезна. Така. Ще стане за възстановението. После ще направим с барут. Ще ви покажа какво се прави с барута, като сложите на полшинки. Така. И последната полшинка от нея. Възстановението. Сега ще видите. За нея трябват брадайца от ада и магнен крем. Магненият крем се взема в недъра, като убийци и някакъв мод, ама не помня точно кой, защото не съм точно по тия. Както и да е, сега ще стане за възстановението и сега ще ни трябва барут. С барута остава разпръскаща отвара. Сега нали ще е за възстановението. Слагаме така и ще стане разпръскаща. Като я фърлите, нали може да се фърлят, в смисъл може да се фърляте, както и повече дни няма да я пиете. Вижте сега. Ето, разпръскаща се отваря на огнената устойчивост. Ето. Сега ще ви покажа с редстон какво става. С редстон, както е, например, вижте сега, както е, например, сила. Както е 3 минути, ще стане 8 минути. Да ви кажа. Както виждате, това е силата, сила 8 минути. И дано да съм помогнал, пишете коментари, харесвайте и абонирайте се. Пишете дали искате да продължа да правя такива клипови за полшинки или те нататък. Само ми казвайте кои клипови искате и чао!